Може би една от причините за тежката загуба на Лудогорец е факта, че в родното първенство безспорно най-добрият български отбор в момента доста често не среща кой знае каква съпротива. Само няколко дни преди европейския си матч, Лудогорец на своя ред вкара 4 гола при гостуването на Марек в Дупница. Направи ни впечатление, че и при 4-те попадения, защитниците на домакините сякаш не дадоха най-доброто от себе си. При първите две, нападателите в зелено по странен начин бяха оставени необезпокоявано да нахлуват сами в наказателното поле и да си разиграват и коня, и топката. А при другите две, бранителите незнайно защо очакваха засади и едва ли не спираха да гонят съперника. Четвърти гол за Лудогорец. Нека сега видим една ситуация, при която като по чудо не се стигна до нов гол за Лудогорец. Наблюдаваме поведението на трима от дупнишките защитници. Пръв е Емил Виячки с номер 3. Огледа се и спря да играе. После се сети, че играта продължава и пак подгони. Но да видим поведението и на колегата му в центъра на отбраната Милен Лакчев с номер 14. Горе-долу същата работа, Радко. Но на мен най-любимия левия бек Мартин Димитров с номер 8. Гледай сега какво се казва да браниш вратата и честта на отбора си с цената на всичко. И той завалията само дето не тръгна към другата врата, Зуек. Или към тази на съмлекалница. Всъщност ние от господари на ефира не твърдим, че в този двубой има нещо нередно, а само обръщаме внимание на някои подозрителни моменти. Освен всичко, нека припомним, че наскоро по настояване на УЕФА Марек Дупница беше наказан от БФС с 10 000 лева заради съмнение за участие в мачове с предварително уговорен резултат. Рачков, аз все си мисля, че заради четворки като тази се случват и четворки като тази. Това е и спортен свят. Победа на живот и смърт. И до табелата на Дупница.